Здравейте! Независимо, че празникът на влюбените и на виното е към своя край, реших да покажа как чрез реда на Фибоначи, или по-точно чрез геометрията на Фибоначи, можем да построим сърце. Сърце, което нарекох сърце на Фибоначи. Естествено, това сърце да го използваме в модния дизайн, в дизайна на дрехи, както съм показала. Една дреха, една рокля в ляво на екрана, с две сърца на Фибоначи. Дизайн на модни аксесуари, дизайн на тъкани и така нататък. Преди време ви показах как чрез използване на спиралата на Фибоначи можем да направим пеперуда на Фибоначи и ви показа как пеперудата можем да я претворим в модни аксесуари. Бижута, висулки за чанти и каквото още решите. Същата спирала, защото тя спиралата на Фибоначи си е една, можем да я използваме и за сърцето на Фибоначи. По какъв начин обаче построявахме спиралата на Фибоначи и защо тя е спирала точно на Фибоначи? Спиралата на Фибоначи се получава в една мрежа от квадрати, като пропорциите между страните на квадратите са равни на реда на Фибоначи. 1, 1, 2, 3, 5, 8, 13, 21 и така нататък и така нататък. Ще припомня, че реда на Фибоначи е съставен от числа, при който ред всяко следващо число е равно на сбора на предходните две. Спиралата на Фибоначи се построява в една от двете мозайки по Фибоначи, с квадрати, в които отношенията между страните на квадратите са равни на числата на Фибоначи. И това е тази мозайка, в която самите квадрати образуват една спирална форма. Хайде да видим как става. Избираме един квадрат. За по-лесно дължината му ще бъде 10, дължината на страната му ще бъде 10 мм, но в случая стана 12 мм. Няма проблем. До този квадрат поставяме още един квадрат с същата дължина на страната. И сега какво виждаме? Виждаме, че двата квадрата образуват един правоъгълник. Голямата страна на този правоъгълник, няма значение дали е долу намиращата се или по-горе намиращата се, ще използваме за страна на още един квадрат. За нашето сърце е по-подходящо да поставим квадрата от горната страна на правоъгълника. И сега виждаме трите квадрата, образуват още един правоъгълник. Те също образуват правоъгълник. Но какво имаме? Имаме в този правоъгълник три квадрата, в които имаме два по-малки квадрата и един по-голям квадрат, като страната на по-големия квадрат е равна на страните на двата по-малки квадрата. И сега виждаме, че в ляво или в дясно ние можем да от правоъгълника, който в момента се е получил на база на трите квадрата, в ляво или в дясно от този правоъгълник ние можем да построим квадрати с дължина на страната равна на голямата страна на правоъгълника. Хайде ще го направя надясно.
От своя страна вече виждаме, че комбинацията от 40 квадрата отново прави правоъгълник. Продължаваме в същата последователност, която правихме до момента, като на базата на голямата страна на този правоъгълник ще построим квадрат с дължина, естествено, получена по построение, равна на голямата страна на получения правоъгълник, който виждаме в момента на екрана. Само че, за да запазим спиралната форма, този квадрат задължително ще трябва да го построим надолу от правоъгълника. Можем да построим, да продължим в същата последователност, но на този етап тази мрежа от квадрати е достатъчна за построяването на нашето сърце, като първо, съответно, ще построим спирала в тази мрежа от квадрати. Ще избера по-плътна линия, само че сега в момента маничко трудно ще ми бъде да избера по-плътна линия, затова избирам още един прозорец. Вече съм готова. И с помощта на тази плътна линия в квадратите, които образуват мозайката, ще започна да построявам дъгилото кръжности, с чиято помощ после ще видим, че се получава спиралата на Фибоначи. Избирам дъгилото кръжност и съответно построявам една обща дъгилото кръжност при двата най-малки квадрата. Тя е обща, защото двата най-малки квадрата са с една и съща големина на страната. Продължавам с третия квадрат. Четвъртия квадрат. И най-накрая петия квадрат. Ето, че получихме спиралата на Фибоначи. Преди това един маничък преговор за числата на Фибоначи и как те се отразяват в мрежата от квадрати, с чиято помощ построихме спиралата на Фибоначи. Отношението между страните на двата най-малки квадрата е 1:1. Отношението между страните на малките квадрати и третия квадрат е 1:2. Тоест, имаме 1 плюс 1 е равно на 2. По-нататък, четвъртия квадрат. Отношението между стената на четвъртия квадрат и третия квадрат е 3:2. Какво имаме? 3 е равно на 2 плюс 1. И съответно на най-големия квадрат отношението между неговата страна, дължината на неговите страни и предходния квадрат е 5:3. Какво имаме? Започваме от най-малките квадрати. 1, 1, 2, 3, 5. Или, ако на най-малкия квадрат дължината е А, следва още веднъж А, 2 пъти А, 3 пъти А и най-накрая 5 пъти А.
Тоест, отношение между страните на квадратите е равно на числата на Фибоначи. Едно, едно, после имаме едно плюс едно, две, после имаме две плюс едно, три, три плюс две, пет. Пак ще повторя. Числата на Фибоначи, ред, при който всяко следващо число се получава от сбора на предходните две. Как ще получим сега сърце на Фибоначи, като имаме стрелата на Фибоначи? Ще намерим огледален образ на тази спирала и на базата на две еднакви огледално разположени спирали ще получим сърцето на Фибоначи. Маркирахме спиралата, избираме симетрия или огледален образ. И ето, че кривите в зелено образуват форма, която наподобява сърце. Каква е разликата между това сърце, което виждаме на екрана, и сърцето на Фибоначи от модела на роклята в ляво на общия екран на компютъра? Виждаме, че едното е направено с криволинейни контури, а другото чрез прави линии. Сърцето на Фибоначи можем да го направим не само от две спирали на Фибоначи, а можем да заменим спиралата с диагонални криви, с диагонални линии. Ама че аз казах диагонални криви, не диагонални криви, а диагонални линии. За целта изтривам криволинейните контури, или по-точно дъгите от окръжности, които оформиха спиралата на Фибоначи. И в мозайката от квадрати по Фибоначи, които образуват самите те една спирална форма, ще поставя диагонални линии в всеки един от квадратите. И така започвам. Първи диагонал, втори диагонал, трети диагонал, четвърти диагонал и най-накрая пети диагонал. Виждате, че самите диагонали и те образуват спирално построение, но по-точно това е спирала от начупени прави линии. Сега обаче по подобие на спиралата, която бяхме построили от дъги от окръжности, ще маркирам спиралата от начупени линии и ще намеря нейния огледален образ. И готово. Ето, че се получи сърце на базата на спиралата на Фибоначи, само че спиралата на Фибоначи представена чрез диагоналите на квадратите на мозайката, на спиралната мозайка от квадрати. И точно този модел е използван при дизайна на двете сърца от модела на роклята, който виждате в ляво на екрана. Пак ще повторя това, което казах в началото на днешното видео. А това, което казах, беше, че можем да намерим и на сърцето на Фибоначи изключително много приложения в модния дизайн. Тези приложения могат да бъдат не само в облеклото.
но и при модните аксесуари. Естествено, може да се използва и част от мрежата, в която е оформено сърцето, както аз съм го използвала при оформянето на сърцето на Фибоначи в модела на роклята, който виждаме в момента на екрана. И така мога да си позволя да маркирам мрежата, в която е построено сърцето, половината от сърцето, и да намеря на тази мрежа също огледален образ. И да оставя от тази мрежа само толкова, колкото ми е необходимо в дизайна, който искам да направя. Може да развихрите вашето въображение, а сърцето на Фибоначи, както пеперудата на Фибоначи, са особено благоприятни за дизайнерски решения в устойчивата мода, тъй като чрез тях могат да се оползотворят мънички парчета, остатъчни парчета от тъкане. Или плетени плотове. Верно, с плетените плотове ще имаме мъничко повече трудно заради разтегливостта им. И това пък от своя страна е особено подходящо, когато искаме да използваме, да оползотворим малки парчета плът. По-подходящо в случая да работим и с сърце, и с пеперуда на Фибоначи, оформени с прави линии, а не с криволинейни контури. Пожелавам ви да възпоходят много, много творчески идеи и дали ще използвате това, което в момента ви показах, може да ви бъде само от полза, а може да ви бъде и като стимул да използвате творческото си въображение в друга насока. Но ще припомня още нещо. Защо обръщаме толкова внимание на геометрията на Фибоначи в модния дизайн? Геометрията на Фибоначи, редът на Фибоначи, златната геометрия, златното сечение, още от дълбока древност, златното сечение е използвано и в архитектурата, и в изкуството, и в облеклото, като символ на хармония и красота. По-късно, като символ на хармония и красота, се използват и построенията в пропорционални отношения, равни на реда на Фибоначи. По подобие на сърцето на Фибоначи може да бъде построено и златно сърце, използващо не спиралата на Фибоначи, а златната спирала. Благодаря ви за вниманието и до нови срещи! И още веднъж ще ви пожелая да ви споходи творческото вдъхновение. До скоро!